Асоциацията на студентите медици в България към Медицинския университет Варна организира Дни на детското здраве. Те бяха открити с две лекции. Проведе се още информационна онлайн кампания за правата на децата и практически модул за студенти от 4, 5 и 6 курс в Карин дом и в Дома за медико-социални грижи за деца. Темата беше «Грижа за деца със специални нужди». Темата за детското здраве малко или много е табу в нашето общество, не се говори много за нея и като цяло нашата цел в асоциацията и в комитета като цяло беше да популяризираме това нещо. Човешките права като цяло са основата, върху която стъпваме за реализирането на кампанията, а децата са бъдещето. И в този ред на мисли просто е важно да оценим това нещо и да изградим едно бъдеще, в което децата да не са дискриминирани по никакъв начин, пренебрегвани или неглижирани, особено децата са специални потребности. И тези практически модули са насочени именно към това, да точно, че сме се запознали с физикалната медицина, с рехабилитационните възможности за такива деца и да предоставим най-доброто за тях. Тъй като съм участвал в други кампании, на медицински теми, наистина те са много полезни за развитието на един студент по медицина, според мен. Мисля, че ми помага наистина да се развия като личност, която иска да се занимава в тази сфера. С деца? Да, с деца най-вече. Самата аз съм израснала в семейство, където имаме доста голяма близо до деца, понеже майка ми е детска учителка и сме се занимавали с социална дейност в Карин дом преди. Още не съм се насочила към някаква медицинска практика, нали, която да се избера, но Карин дом е една доста добра възможност. Аз обичам да работя с деца и ще го имам предвид със сигурност за бъдеще. В Карин дом студентите посетиха групата Монтесори за деца с специални потребности и се запознаха с метода на работа. Те видяха демонстрационната Монтесори кухня, стаите за арт-терапия, музикотерапия, сензомоторни дейности, мултисензорната стая. Запознаха се с начина на работа с децата и техните семейства в стаите за семейно медиирана интервенция. Влязоха в стаите за диагностика и ерготерапия, видяха игротеката и басейна за хидротерапия. Като бъдещи лекари, студентите се поинтересуваха от диагнозите, състоянията, възможностите за развитие на децата, комуникацията и партньорството с родителите им. Обмислиме идеята от миналия семестър и направихме малко проучване лятото сред нашите колеги, дали биха се включили и дали ще имат интерес и резултатите бяха повече от задоволителни и решихме смело да действаме. На лекциите бяха около 200 души. А пък във воркшоповете са наложили във връзки с след ковидната обстановка и местата, че не са толкова големи, там се включиха по-малко колеги към 50 в малки воркшоп групи. В Дома за медико-социални грижи за деца студентите бяха посрещнати от директора, доктор Стефка Джанкова, която им разказа много за неговата дейност. Аз съм много щастлива от факта, че професор Близнакова с бъдещите медици от нашия медицински университет са проявили интерес и желание да видят децата, за които се грижим ние тук, деца с тежки увреждания, с хронични заболявания, да се запознаят с техните проблеми, да видят как живеят, да се сблъскат и с другата страна на живота, детското страдание и как ние се справяме с тия проблеми. Те трябва да знаят всички страни от човешкия живот, и хубавата, и щастливата, и не съвсем щастливата, за да са готови да се борят за здравето на човек и за здравето на всяко дете. Имат ли интерес млади лекари към работата в дома? Да, много съм щастлива. Преди 2-3 години в дома постъпиха две млади колеги, току-що завършили. Едната от тях вече специализира педиатрия. Чувства се много добре. Ние сме много доволни от нея. Дойде много добре подготвена. И така се надявам, че все повече млади хора ще откриват колко интересна, благородна, благодатна и така мисийна е работата с деца.
Студентите влязоха в отделението за деца с малформации, разгледаха Центъра за ранна интервенция и рехабилитация, дневният център, приемното отделение и базата за настаняване на деца с придружител за рехабилитация. Включих се от интерес и от това да видя каква е обстановката, как се работи с тези деца, да видим специалистите, които се занимават тук, и смятам, че всяко нещо, което се докоснем по време на студентските години, са в наш плюс. Смятам, че трябва на тези деца да се обръща внимание, тъй като ние като студенти по медицина не мисля, че имаме достатъчно достъп до тях. А те съществуват и имат нужда от грижи. Работата с деца наистина ми лежи на сърце, така да го кажем, и е един от вариантите, който имам за по-нататъчна реализация и специализация, но да видим, времето ще покаже. С деца винаги е хубаво да се работи, тъй като те са толкова невинни и в същото време се случват понякога лоши неща. Не бих казала, че съм го обмислила като възможност, но и ако ми се отдаде такава, не бих го изключила. Доктор Джанкова получи благодарствен адрес за оказаното съдействие. Активна подкрепа в дните за детското здраве студентите имаха от професор Димитричка Близнакова. На всички студенти, когато се обърнат към мен, аз оказвам подкрепа. Темата за детското здраве е така една твърде сериозна и ангажираща, поради това, че едно семейство е щастливо, едно дете, а в последствие и подрастът е щастлив, когато е здрав. И ние сме тези от страна на родители, от страна на лекари, които трябва да помислим за това какво поколение се ражда, кои са факторите, които могат да увредят съответно плода, и ако има увреждания, кои са първите стъпки, които ние трябва да извървим, за да можем на това дете да помогнем и то да попадне на правилното място. Аз съм изключително доволна от нашите студенти, тъй като те са много мотивирани. А мотивацията, мен лично като дългогодишен преподавател, ме задължава да помогна и да дам каквото мога от себе си. Защото обучението не е само пълнение на съд, обучението е запалване на пламък. Ако можем да запалим пламъка от тези млади хора, ние сме си постигнали поне 90% от нашата цел. Смятате ли да превърнете тези дни на детското здраве в традиция за напред? Ами, мога смело да кажа да, защото още в самото начало, когато открихме, дойдоха две предложения. Едното, следващата тема да бъде децата и малнутрицията, или деца с проблеми от аутистичния спектър. Така че имаме две теми, трябва да избираме между тях и може да кажем, че планираме края на април, май месец, втори дни на детското здраве.